Групата С любов за Стара Загора излезе с предложение как да бъде организирано пространството зад универсалния магазин, така че да се превърне в красив градски остров. Общината провокира тази инициатива с първоначалното си решение това пространство да бъде превърнато във временен паркинг. Нека от градската зелена градина, която е, да премине в една хармонична част, в която може да се извършват и ние по-арт, по-духовни прояви, нещо, което е артистично, нещо, което обогатява града ни визуално и артистично и духовно. Нали, нека да подкрепим и това. Винаги има къде да се паркира. Отдолу също е паркинг, да, за ремонти. Нали? 50 метра винаги нагоре може, също има паркинг. Да, винаги може да направим ремонт. Знаем всички, че ремонтирам, нали? Но това с озеленяването, с литературните четения, с изложбите, в смисъл, някакси гражданин е жаден за това нещо. Как общината преосмисля решението си за изграждане на паркинг? Директно се обадихме в общината и пожелахме среща с главния архитект. Съдействаха ни. Това се случи сутринта в понеделник, преди 2 седмици. Да. След обяд беше срещата с главния архитект и с неговите колеги. Много радушно откликнаха на желанието ни. Хареса им доста идеята, защото е проста, семпла, ефективна. Какво им представихте? Реално тази това, скица ли? Реално това, което виждаме отзад, зад вас на камера. Сега ще го покажа, може би, на екрана, за да го видят не само на плазмата, но на екрана. Това е да. Вашия вариант. Това е дигитализираната идея, да. Развита... И на екрана е вече. Развита спрямо каноните на инженерното проектиране. Вие ли сте кое... автор, да, или? Ние с колегите доразвихме идеята на Ралечка. Понеже от скиците да го направим нещо, което е отговаря на изискването на инвестиционното проектиране. Виждам, че са различни цветовете на настилки. Различни са. Да. Това са текстури, които ще бъдат изградени от основно от рециклирани материали. Материали, които съвсем доскоро живееха по своето първо предназначение в непосредствена близост и то по улица Княз Борис. Виждаме различни размери павета, които реално бяха извадени по време на реконструкцията, ремонта на улица Княз Борис. Тоест това са павета? Да, това са едната част са павета, другата това, което в момента виждаме червеника в центъра на кръга, реално са тухли с размер единичка, които правят връзката с старата съществуваща сграда. Има такъв стар прием при изграждане на пътни настилки, в които улици и различни други съоръжения са изграждани по същия начин, както с павета, но с тухли. Група ентусиасти с обща визия за артистичното и духовно развитие на града. Така членовете на групата определят себе си, нямат политически амбиции, вече имат осъществени няколко проекта, което им дава самочувствие и страст да действат. Предстоят работни срещи с общината, на които да бъдат уточнени следващите стъпки.